Едва ли мнозина от вас са чували за село Богородица. Скътано е в източните склонове на Огражден планина, на 23 км от Петрич. Някога преди десетилетия в селото живеели над 500 човека. Повечето от тях били попръснатите по хълмовете колиби. Околността била оживена от хорска глъч, песни, звън на хлопатари. Всички високопланински ниви наоколо били разорани и засети с най-различни култури. Такива спомени за селото и района от детските си години е запазил 49-годишният Ангел Бисерински, чиито ученически ваканции са минали по тези места. След дълги години Ангел се връща отново тук, заедно с екипа ни. Колкото повече приближаваме към селото, вълнението му нараства, а спомените изплуват един след друг, като на филмова лента. Това е колибата на дедо ми. Той се казва Стефан Мицев. И като дете аз съм израснал тук. Помагахме с овцете. Тук е тая нива, къде я гледате. Се садеше с ръж. Тук имаше много... Както видите, тук няма ни едно дърво. По-рано беше дърво да дърво. Градехме шума за животните. Просто детските години са ми минали тук. Ето колибата. Отпред пред нея летто спиехме отпред на нар. Вътре само кога завали дъжд и така. Тук имаше... Беше навадил зайци. Тук на това местенце отдолу имаше пчели, над 50-60 кошера пчели. Беше пчелар много добър, дедо ми. И какво да ви кажа, летно време тук изкарвах. Като дойде време за училище да ходим и отивахме да... Пак отивах да си уча вече. Като свърши училището, пак обратно при дедо ми. И така, 8 клас, после вече, не знаеш, като порасте човек, почва да учи нагоре. И така. Тук са, с това място са свързани най-хубавите спомени. Поне детските ми години. Просто това не се връща. Какво представляваше село Богородица тогава? Село Богородица, в моите спомени, беше големо село за тогава. И хората си беха тук. Ето, както виждате, тая къщичка тук. Тук са живели хора. Значи всичките хора, къде имат къщички, значи това са им били нивите, да речем. Ето, татък в далечината се вижда друга, по-нататък друга. Но вечерно време, част от семействата се прибираха в селото. Също са имали къща. Да, къде са им къща? В селото къде си е. Просто имаше живот тогава. Имаше живот. Но в течение на обстоятелства, знаете как беше тогава. Имаше заводи и се построиха и хората взеха да слизат по градовете. Така. И се обезлюди полека. Полека се обезлюди селото. Най-масовите изселвания от тук са през 60-те и началото на 70-те години на миналия век. На къде се насочиха най-вече хората от тук? Значи, аз съм от село Лебница. Хората от Богородица, почти всички се долу слезнаха в това село. Не само това, Рибник, Карналово, Петрич, но повечето, като основата, слезнаха тук в село Лебница. Даже така от мои родители, стари хора съм чул, че земята, където е била в Лебница, е била на някакъв бей турчин. И той искал да го продаде, ама оставил га на тия хора и са събирали пари, нали, кой колко могъл, там били, платили се и хората от село Богородица са взели това село долу и се заселили там. Докато пътуваме към селото, вниманието ни приковават два параклиса. Местностите край селището са изпъстрени с параклиси, разказаха местните хора. Наречени са на Свети Илия, Свети Спас, Свето Възкресение Христово, Свети Атанас, Света Неделя, Света Петка и на други светии. При повечето от тях останалите тук жители се събират на курбани. Още с влизането ни в селото сме поразени от тишината и пустотата, които царят наоколо. Безмълно и тъжно ни гледат запустели и омърлушени къщи, сякаш потънали в безвремието. Пусти и Мегданът. Изведнъж в единия му край се появява приведена женска фигура.
Баба Лина Янкулова е тръгнала да изхвърли пепелта от печката и да навести сестра си. В първия момент, в който ни вижда, чак не може да повярва, че тук са дошли чужди за тях хора. Май само възрастни хора сте останали тук. Възрастни. Няма други. Млади няма. Да разправа човек. И ярно сме прекарали, и мизерно сме прекарали. Сияваме ориса. Един път вземяваме в тази каща тук моя. В стаята беше касата. И земях 100 бона пари на една, че наброяваме. След на другата година па посияваме лаката там, що поливната, тази ориз, па земя, ани го вред, като станаме тако на текизе. И след това, как продължи живота тук в годините на текизе сето? След не вече се обърна, арно след не се потванаваме, ама догай не избра всичко. Дойди сланината, са бищо, като ти заколим, ма стани зима. Тук беше това магазин, фурната, а сега фурна, ама няма ляп не прат тук. И сетне, подобриме се, ама пишим мизерно, прикараме до век всичко, като ни избра, текизит, докато се потванаваме. Арно станаваме, сега защо го разсипаме? Късе беше тук, тия кашли по на цялото село, тютюн, литровици, щелитата, тютюн. Много убаво беше, ама сега го разториме па. Избегава децата. Имам 4 деца, 3-те са в Сандански, едното в Лебница, а едното на най-маленката черка иде дали друг в Англия, черката се ожени. Разпръснаваме се, аз съм 85 години човек. Ама, са, какво ти е това да не знам? Коя година затворихте училището? Еми училището отдавна е, като свършия децата, нямаше деца. Това горе-доле да ти кажа, моите момчета са на 40 годишни, двама сина имам. По тех учиха, те учиха в Лебница до 8 клас, по тех учиха още 10 години, тук некои дете имаше, и се изместиха младежите по градовете и се затвори училище. До 2-3 деца имаше тук един учител и после се затвори. Какво се занимавате тук? Как ви минава времето? Ние с овците, пенсионери сме, ние с нищо не се занимаваме. Овчичките дето гледа и това. Едно време земеделие, развиваше ли се тук? Охо, много. Или ти кажум, царевица сееме, ръж сееме, чиминик, пшеница, мак, сусам, памук, такви работи. Сеем всичко. Тютюн? И тютюн. И тютюн сеем. Ама сега като стана така и не сеят вече. Цял живот тук в селото сте си живели? Цял живот не сме съместили изобщо. И тук не е приятно. Не е скучно, понеже тук сме се свикнали. Па и като гледаш околни села има вискърстелци без вода, без в окайно положение са. А нашите села тук са богати. Какво правиш ти сега? Обора ли чистиш? Я тук на едни комши да изчист там па я да се наторам градината. Моя обистото каша там. Моя. И ми кажа да изгребам на магарините. Дюбрето. Помага ли за по-добра реколта дюбрето? Да. Каква градинка садиш? Близо ли е? Къде? Я тук тия двете над парцелите ми отгоре. И двете и са. Стават ли хубави градинки? Стават, всичко раждат. Кога има вода, тази година няма вода, няма дъжд, има ли дъжд, всичко се ражда. Домати, чушки? Всичко ми се роди тази година. Доволна си от реколта? Доволна съм от реколта, децата ми са на Благоевград, сино и черката, купих им апартамента и аз довадам тук да работам летно време, зимно време, ай при ни. Вие какви са журналисти ли сте, какви са? Ами ние сме от Благоевград, журналисти сме, да правим едно предаване за селото. Ако, не е лошо. В село Богородица има две църкви. Едната, доста стара, е наречена на Света Богородица и се намира в началото на селото, до селските гробища. Другата е в центъра и се вижда отдалеч. Наречена е на Свети Илия.
До 1951 година селището носи името Богородица. От 1951 до 1995 се нарича Сестрино. След това отново е върнато старото му име. Кажи сега, какво е преданието за името на селото тук? Защо се казва Богородица? Еми, Богородица се казва, защото по предание старите хора говорят, че уж один, че се е явил там и се е явил на некои сънило ли се, не знам, че света Богородица е сад напреди черквата там. А преди да направят черквата, тук е едва ли от год Седелчев, от Неврокопа, свещеник там има един дапа, е дебел около 2 метра в диаметър. При това дапа е приел кръщенки и венчавки и после са напреди тази там черква. След това тази черква са искали там да я правят, да разрушат она, но турците не им са дали да разрушат она черква. Казали са тук, арамеите ти ви ограбват, правете в селото. И у нас е останала там черква. А защо се казва Богородица, знаеш ли? Защо е наречено така? Защо никогаша е имало, като сега как бегат на ватината, как ходят по държавите. И тук е немало никакво турско робство, като са се освободили, като са се разчинили. И те са дойдели трима братя тук. Така от старо време ми се кажа. Али аз ви кажу. Дойдели трима братя крали отдолу да се заселят. И това е бил Богоя, тук Богородица. Един е бил Андрея Дренов, един е бил Яким на Яков. И са се заселили по един човек тук. Това ти е на мен, друго ти е на теб и сетна така и станало сел. От един човек, нали знаеш, трима бигалтия, рибник долу, как са дойдели отдолу бежанци и са го заселили. Ние сме си такви. Они си са бежанци, ние сме други. Уж други дени сме, други хори сме еднакви. Уболе, говори ли лажа? Малвата за появата ни в селото се разпространява бързо и след малко с гадулката си при нас пристига дядо Яне. Със тъга разказва, че няма кой да го слуша, а страшно много му се свири. Често свири на магарето и на животните, споделя старецът и с нетърпение подхваща някаква мелодия. Отдавна ли свириш на този инструмент? А? Отдавна ли свириш на този инструмент? Още от дете. По събори, по празници свириш ли? Шест медалин. Откъде? От Пиринпе? От Пиринпе. Верно ли е, че Гуна Иванова е от тук, от вашето село? Аха, Гуна. Помниш ли, а ти хубаво ли пееше като малка? И още от дете песнопойци. Баща й беше много песнопойци. Тук големи хора ставаха ли на площада? На площада правяхте ли големи хора на времето? На кои празници се събирахте най-вече? Много, всяка събота. А в моето съзнание като дете ми останало, да речем на празници, тук има да се прави събор на 2 август и Линден. Значи тук е, това е Мегдана, нали сегашно площада, как го казвам, но това беше Мегдана. Тук се хора, децата играеха. Накрая, да речем като свърша това, се правеше и борба е точно тук на този Мегдан. Просто имаше хора, имаше живот, имаше живет. Много на хора. И обаче след като взеха да се отварят такова предприятие, такива неща и хората и полека взеха да се таковат и виждате сега как е останало. Просто 20-30 души жители ми, то стари хора. Колко песни знаеш? Може повече от 500. И коя както я чуеш и ти хареса, започваш? Не, но за борване. Не, но за браване. И не са нуя пия. Значи казаш и денонощно да свириш, няма да се умориш. Денонощно да си свира и няма умора. Едно време имаш ли и други така кеменджии като тебе тук в селото? Имаше, ама позаминаваш къде на свет. Казваш, че и по Лебница обичаш да слизаш с магаренцето на приказка понякога. Там съм отивал. Лебница съм отивал. И като отидеш долу, не ти се тръгва? Не ми се тръгва, нагоре да се издава. Сладка приказка подхващате? Там приказки, там абет, ишнавски. Носиш ли си с тебе инструмента? Посвириш малко? Свира, абет.
ти, чуго видело, син баща вузан да кара. Де си чуго видело, син баща вързан да кара. Кажи сега, верно ли е, че който пее и който свири зло не мисли? Никогаш не мисли лошо. Който пее, иска се да си пее, няма време за да се кара с хората. Тук до Мегдана, зад някогашното училище, е черквата Свети пророк Илия. Строена е през 1884 година. Стените на храма са покрити изцяло с стенописи. Надпис от вътрешната страна над вратата сочи, че те са дело на братята Зографи Антони Атанас, вероятно местни майстори. На иконостаса са изобразени сцени от шестоднева. Сред иконите има и една съвсем нова, дарена от мъж от Петрич, чието корени са от селото. Тази черква е много хубава, тя е цялата изографисана, гледам и се поддържа и покрива е сменен. Покрива го сменя по-миналата година. Тук доведая хора спа в онова, носи ме легла, одеяла. Строителни работници? Ага, доведа. От общината ли поеха средствата? Ние от селото не може да стигнем, не можем, нямаме възможност. От сме малко и се стари хора. С пенсия, по 100 лева пенсия. Само три кащи имат по 200 лева пенсия. Уния сме сел по 100 лева, 120, 130. Там сме, де? Всичките хора. А от кога е тази традиция тук да идвате в черквата да преспивате преди големите празници за здраве? От как се е черквата построила? Дедовете ни, парадедовете ни. И ние поддържаме си го. Щом дойде Свети Илия и да я тук се наваляваме. Докрали сме постелите или е топличка тогава и спим. А на Богородицата па там задяваме си черди, юргана, нещо. Летно време и тогава иде топло ни и там одим. Събирате ли се много хора тук в черквата на този ден? На Илин ден, оле. На Илин ден, само ако не е празник. Такова де е делник. Децата всичките ще сме породили с коли, с деца, невести. Довадат всичките. Иван Янкуловски. Наприне каща, това черква тук, наприне, по-напред беше грозна кратенка. Прокопала беше от всекъде. Ама това момче, как се зае, откъде нажда парите, та си негова работа и Господа работа. Покрия много хубаво, изведа от тук капчуци, всичко. Ванката го напри това. Иван Янкуловски се прикарва. Хубава е сега черквата, наистина. Ама напукала беше отвътре, от сега, от влага. И те така благодарени на тия хора. 62-годишният Евтим Симонски е и магазинерът в селото. Отваря магазина за по един час сутрин и вечер. Значи на заявки предимно работиш тук? Винаги на заявки, понеже ако докараш повече стока, не можеш да арчеш и потъваш. Какво си поръчват най-вече хората? Какво си поръчват хората предимно? Еми, хляб да има първоначално, оливо, други работи, мастейки, цигарджиите, цигари се терат и тем подобни работи. Саламе се дават заявка, ето ти с млеко имат, дават заявка за боза, веднага боза довежда. Кой каквото поиска? Не, от репликата съм много доволен с снабдяването. Тук няма с кого да си кажеш дори на здраве, отсича Баев Тим и настоява да почерпи по една бира. Разбира се, че не можем да му откажем. Тук кой сезон е най-хубаво? Кога е най-красиво? Пролетта. Пролетта кай Джурджо ден е най-красиво. Тогава природата се събужда. Тогава е убаво са. Убаво е са, ама не е като тогава. Тогава е убаво. Но и куковицата кука. Цветята цветат. И вие се оживявате? Та няма с кой да прикажваме. Няма хора, избегава. Още 30 човека сме. Още 30 човека сме, няма хора. Кой ти прикажваш? А дойде детето на вечер. Тук уния черчите до вода на Света Петка от някакви празна, какво беше.
прилежава тук, там вечер и си бега. Що? Тук ли конменки седат? Няма как. Все пак и тук, както в други подобни селца, съзряхме искрица светлинка. Открихме я в новопостроената в старинен стил къща на хълма на селото. Изградил я е Здравко Костов от София. Домиляло му за това място, където са живели предците му и решил да го съживи. Да, тогава е бил тук патрика селска колиба. Майка му, баща му. На собственика? Да, на собственика, и той също тук е ражен. И после той вече решава да се направи къща тук. На такова вила, впрочем. Това е и друго. И така се е появила тази хубава къща. Да, по този начин се появи тази къща. Ти каза преди малко, че камъните от някогашната колиба сте ги използвали тук? Да. От колибата отидах камъните всички в къщата. Много хубаво е станало. Постарахме се. Стаите в къщата пресъздават някогашната обстановка в селските къщи от този район. От чердака пък се открива чудна гледка към Сандански и Петрич. Красиво е. От местността Русеница край село Богородица се вижда целият град Сандански. За това колко е красива гледката, можете да се убедите и сами. Какво изпитваш сега, като се връщаш по тези места след толкова години? И на мен ми идва една идея, като този човек, къде снимахме горе, некога, ако имам възможност да направя една къщичка така или като виличка нещо подобно. Защото заради природата си заслужава човек да се върне назад. Така мисля аз. Така виждаш и бъдещето на това село, може би? Ами какво да ти кажа? Бъдеще, може би след години. За сега със сигурност не мога да ви кажа. Но смисъл в изграждане на такива вили на място, да, на старите хора, къщи? Като ето той човек, като, да речем като мен, ако замогне един ден, ако не аз, моите деца, но ще се върнат тук. Просто това трябва да стане. Според мен, защото съм работил по чужбина, знам как е. Хората си, наприли им са пътища, наприли са всичко и хората са там на местото си, къде си им корените. С Ангел си тръгваме. Селото остава зад нас и постепенно се скрива от погледа ми. Зад хълма остават и задряманите под пъстрия ямурлук на времето къщи и шепата възрастни хора от Богородица. Ангел е все още развълнуван от срещата си с селото и с хората, които познава от своите детски години. Впечатлени сме и ние от човешката самота, която усетихме, от душевната топлота на тези хора, от огромното им желание да се срещнат и разговарят с някого за живота си, за проблемите си, за своите спомени. Мисля, че с идването ни в селото успяхме да им доставим поне малко радост, макар и само за един ден.